Бабина туршия. Необходими продукти: 2 кг червена капия, 2 кг зелени домати, 2 кг зеле, 1 кг моркови, 1 връзка целина, 1 чайна чаша сол, 1 чайна чаша захар, 500 мл. Оцет, 1 чайна чаша олио. Начин на приготвяне. Почистете всички зеленчуци, нарежете ги на дребни парчета, накълцайте зелето и леко го претриете. Кипнете маринадата от оцета, олиото, захарта и солта. Залейте с нея зеленчуците и оставете да престои така 2 часа. След това напълнете в буркани и стерилизирайте за 5 минути след кипване. По желание може да приготвите туршията с краставички или с някой друг ваш любим зеленчук. Да ви е вкусно!